името на всички неродени деца на България ви молим: хора, приемете Бог в сърцата си и прогонете безверието. Искаме да се родим в страна, където има любов и доверие към Бог, където хората живеят добре и справедливо, където вътрешно красивото измества вътрешно грозното, където управниците работят за благото на обществото, където всеки нарушил закона получава заслуженото. Наши майки и бащи, помогнете ни да се родим в преродена България, за да живеем добре утре. Побързайте и отстранете неправдите, преди да се появим на този свят. Двадесет години българите тъпчат на едно място, обезсилени от диващината, националните предателства, вулгарността, безверието и алчността, омагьосани от шайка, сини, червени, жълти, зелени, бембени и не знам какви си още шамани. Те дундуркат собственото си мизерно съществуване и си баят тъжни приказки, пияни от ментета и посредствени ценности. Заслужават ли българите съдбата на големите? Или трябва да се скрият в миша дупка и да посмърчат плахо оттам, като стари баби? Искат ли да живеят добре и нормално, както всички останали цивилизовани народи? Но може би не им стиска да се изправят срещу страховете си, защото са прекалено хитри, прекалено егоисти. Може би те искат някой друг да се изцапа ръцете вместо тях, а после да се накичат с китки и да му тропнат едно голямо хоро, за да види цял свят какви са юнаци. Ех, българино, с дрипави гащи и с още по-съдрана душица. Малък си, колкото и да ти е обидно. С теб никой нищо не ще да прави, защото преди всичко си сметкаджия до мозъка на костите и не почиташ законността и реда. Но ако се вдигнете задружно и отстраните от дълбините на душите си безверието и страха, може би тогава Бог ще види доброто дело и ще ви помогне.